Здравейте, това е поредната ни среща в програмата на Фокус. Уважаеми зрители, добър вечер, аз съм Веселин Пренеров. С огромно удоволствие казвам за първи път. Добре дошли в Бургас, в нашата телевизия, студиото на канал 0, на професор Иво Христов. Каквото и да кажа след него, след това име, ще бъде малко. България го познава, първо като преподавател в Пловдивския университет, в Софийския университет, магистър по право, по социология, професор в Пловдивския университет, обаятелна личност, човек с много ясна изразена и точна гражданска позиция и послания, а в момента е и депутат от коалиция БСП за България, от гражданската квота, човек, който се радва на огромна популярност и подкрепа, постоянно пътува в България, среща с много хора, нуждата от общуване, нуждата от разговора за България, за неговото днес и утре, къде сме ние, на къде отиваме, на къде отива този свят, в който живеем, са въпроси, които надявам се вълнуват голяма част от българите, които населяваме тази земя. Професоре, добър вечер. Здравейте. С нощ имах ти такава среща в Бургас. Среща, която малко или много възбуди необходимостта да разговаряме, да говорим. Mm-hmm. Ако трябва, то е екзистенциален въпрос да ви задам. Каква е България днес? Къде се намираме? Примерно, ако трябва да сложим посока между отчаянието и надеждата, между безверието и шанс да вървим напред, между оцеляването като национална идентичност и асимилацията, която малко или много броди около България, между истината и лъжата, между доброто и злото. Къде горе-долу ориентира днешна България? Знаете ли, за един от най-големите грехове в християнство се счита отчаянието. Отчаянието, което означава, че ти си лишен от вяра и мотив за борба. България е всичко това, което вие казахте. Тя наистина е между полюса на изчезването и полюса на оцеляването, между размиването и превръщането и просто в географско понятие и територия и оцеляването и като субектност, като нация. България се намира някъде в тия координатни точки и система и тя непрекъснато флуктуира между едното и другото. Но когато казвам, че най-големия грях е отчаянието, това означава, че когато първо не трябва да има един друг такъв израз, хубав славянски израз, не се самооблащавай, не се самозалъгвай. Това означава, че, както каза Грамши, трябва да имаш песимизъм на разума, но оптимизъм на волята. Не трябва да се самозалъгваш и да се създаваш розови картини, по този начин в Штраусова позиция да се опитваш да избегнеш от суровата картина на деня. Разбира се, за много хора това е удобна позиция. От чисто психологическа гледна точка никой не обича негативните послания, черните картини, не обича истината. И когато срещате имате такава озъбена обаче реалност, обикновенно много хора изпадат в позиция на мишката от Алиса в Страната на чудесата, която се запушила ушите и казала, не искам да слушам. И да не искаш, и да не искаш, това е положението. Ние се намираме в тази ситуация, за която вие говорихте. Така че, разговорът за нашата страна трябва да бъде откровен, трябва да бъде прям, трябва да бъде суров. Трябва да бъде без заобикалки. Нещо, което е дефицит в настоящето. То винаги, между другото, било дефицит, но проблемът е в това, че България е изправена, и това не е никакъв физичен драматизъм, пред това, което аз преди известно време нарекох, точка на незавръщане. Защото вървят мощни, деструктивни процеси, социални, демографски, културни, ако щете, ментални, икономически, които всъщност предвещават тежка съдба на нашия народ и на нашата страна. Знае ли обикновения българин? Знаят ли хората, с които се срещат? Хората, с които всеки ден разговаряте? Какво ни очакват? Не. Какво трябва да направим? Защо живеем по този начин? Николай Хайтов казваше едно време, че малки човек за това е малко, защото всичко му е малко. И акъла му е малко. Информацията му е малка. Проектите са му малки, амбициите са му малки. Малкият човек, който всъщност е голяма част от населението на всяка една страна, не се интересува от тези високи материи и това е напълно разбираемо. Не мога да искаме от него да има някакви други желания. Той иска просто да премине, както пее един хубав руски романс, жизнь тропинка от рождение к смерти, т.е. от рождението към смъртта, тя е на пътечка. Всеки иска да измине с минимално усилие, с максимално удоволствие. Разбира се, това не се случва много често. Ние сме изправени пред драматизъм и тогава малкият човек или се скрива в
позицията на мишката от лиса в страната на чудесата, или става голям човек. Тоест, става адекватен на проблемите, става адекватен на предизвикателства, става адекватен на големите драми, пред които е изправено обществото. Разбира се, не случайно, от много малко хора стават много малко големи хора. Те затова са и големите личности в историята. Ние, нашия народ, в рамките на тези 30 години е изправен точно пред една такава драма. Проблема, за разлика от други исторически епохи, че тя не се случва толкова кърваво, драматично, превратно. И това създава преспивното усещане, буквално като човек, който е под наркоза и му източват кръвта, че всъщност нищо не се случва, че всичко е някакси много приятно, тъй като сваряването, образно казано, на нацията върви бавно, но с повишаване на температурата, всички си мислят, че са в някакво джакузи общо за. А пък всъщност върви сваряване. И когато обаче и второто нещо, което е, трябва да бъде ясно казано, че нито един, който е вътре в тенджерата, не си дава сметка за ситуацията, която се намира. Тоест, вие трябва да излезете извън ситуацията, да имате обективен поглед върху нея. Страничния, външния Страничния, поглед. Външния поглед. И тогава разбирате няколко страшни неща. От 8 милиона и половина, 9 милиона население преди 30 години, в момента сме 5. 4 милиона липсват. От тези 5 милиона, да говорим за етническия, за образователния, за психологически, за икономически, всякакъв друг статус на тия хора, мисля, че е излишно. В момента говорят за това, че ние сме едва ли не, имаме невероятен исторически шанс да бъдем в клуба на най-богатите, говоря Европейския съюз и така нататък, но всъщност никой не си задава въпроса, що за икономика имаме ние. Когато говорим за икономически ръст, другото любимо клише на псевдоекономистите, ръст на какъв тип икономика? Икономиката на смяна на мръсни чершафи. Икономика на примитивно земеделие или икономика на малкото и средно предприятие. Нито една сериозна страна в света не е получила икономически просперитет през малък бизнес. Това е приказка за наивници. Тоест, нас ни вкарат в коловоза на посредствеността. Всякаква. Икономическа, политическа, човешка. Къде са хората в България, които все пак разсъждават нормално? Навън. И които... Навън? Навън, да. Сутрин, а и през нощта, защото обикновено тогава са по-низките полети, low-cost company, така наречените, летящите компании самолетни, когато идете на терминал 1 или на терминал 2 на Софийското летище, ще видите къде са хората. Тези, които случайно все още се връщат в България, защото върви един друг процес, драматичен. Те са там, навън, макар че не голяма част от тях са прокопствени, ни трябва да бъде много наясно. От това, какво бягат тези хора? От нас. От себе си. От самите себе си? От страната си бягат, да. От това, че ние не успяхме да амортизираме чудовищния удар, който претърпяхме през 90-те години. Не можахме да разберем какво се случва с нас, каква съдба ни подготвиха и в какъв сценарий са ни вкарали. И тогава се задейства вековния инстинкт за самосъхранение на българин, който не минава, за съжаление, през спасение на общността. За съжаление, ние може да сме, може би, най-стария народ на Балканите, но не сме нация. Под нация се разбира общност, която устоява общата съдба по общ начин. Моя любим вече покоен дядо казваше така: народ, който като си измете двора и схвърля буклука си на улицата, не може да има държава. Това показва отношение към общите работи. Вътре, в моята територия, в моята къща, в моето семейство, в моя кръг, аз ще дам всичко, навън мен това не ме засяга. Това показва, че липсва това, което се нарича, вече да го кажа на по-сложен език, публичната свързаност и устояването на общи каузи. Наскоро чествахме годишнина от смъртта на Васил Левски, но всъщност много добре знам, че за цялата тая пишност, помпозност, при повдигнати речи, всъщност се крие един тежък национален комплекс. Комплексът не за вина пред един човек, който даде всичко за себе си, от себе си с България, включително живота си, както каза дядо Вазов, а не се намериха 10 юнаци, които да го освободят от двете заптията, които се окарали между Търново и София. Това ли е всъщност голямата ли присъда? Изкупуваме вини исторически. Вероятно, вероятно и това. Вероятно и това. Вероятно и това, че не сме показали гръбнак, не сме показали упоритост, не сме показали ум, исторически ум и интелигентност. Всичко това накуп. Разбира се, трябва да сме наясно, че има и такова нещо като геополитическа съдба. Ние се намираме на особено място. Пресечно място. Мястото е важно. Не народа и държавата. Мястото е важно, което означава разнопосочни интереси, разнопосочни сили, които влияят върху нас. Но вижте, дори да са ни вкарали в някакъв нисък
коридор от геополитически възможности. Проблема е, че ние тук задълбаваме надолу, а не нагоре. Дори в рамките на тия императивни ограничения, които ни наложи външния фактор. Добре, тези 30 години, за които разказвате в книгата си, да, Претепелището на нестаналото българско общество, всъщност квинтесенцията е, че как беше, шлюзовете на историята се затварят или шансовете, да, намаляват, или просто, да, прозорецът, светлината почти изчезва. Този неразказан разказ или тази друга гледна точка, или това, което ние не знаем, или което ни се поднася за така наречения преход или революция, или преобразуване на обществени процеси, или преминаване от един строй в друг, също се крие едно противопоставяне на бивши, сегашни и един голям народ, който използвам да бъде статист, да бъде участник на една голяма сцена. Естествено. Mm-hmm. Преди 30 години нацията беше вкарана в една приказка, в един кошмар. Нарочно беше разделена с съответните добре развити средства за манипулация на големи човешки маси, на комунисти и антикомунисти, т.е. раздели и владей. Хората бяха вкарани в коловоза на взаимното оплюване, а през това време срещни юнаци изнесоха националното богатство. Разграбиха страната и то за сметка на нейния технологичен статус. България беше 28-30 икономическа сила в света. България беше водеща научно-техническа сила на Балканите. Една от най-добрите в Европа по това време. И това го казвам не случайно, когато аз казвам на моите студенти, че България е била космическа държава, те си мислят, че това е нещо science fiction от Междузвездни войни. Те не могат да си представят, защото са израсли в условията на скудумието на нашето настояще, не могат да си представят, че тук е имало нещо друго. Това, разбира се, не означава, че ние унивняваме предишния режим, както сега в момента се казва, но нямат право да се произнасят по бившия режим хора, които са част от този режим и в момента се изживяват като морални ментори, уж в новите икономически и социални условия. Защото, и това казах и снощи на среща за бургаската общественост, става въпрос за една и съща клика, и тогава и сега, която освен животинска алчност, съчетана с презрение и глупост същевременно, и разбира се, слугинаж по геополитическо направление, няма никакви други качества. Даруват няма... ли са тези главни актьори, които участват в този спектакъл? Не, това са посредствени актьори, които играят пред все по-невзискателна публика, така да се излезе меко. Тоест, цените на билети са много ниски за това представление. Ами, то няма значение дали са ниски или високи, защото всички ме подкарани по строй да участваме в цирка. И второто, което е много важно, е, че ако забелязвахте отначало репликите, режисурата, участниците играеха много по-сложно, много по-софистицирано. Ако щете дори на чисто семантично, лексикално ниво, при 30 години наскоро, аз мисля, че съм казвал някъде, имаше годишно от предаването Куко, ако си спомнете. И ми направи впечатление, показаха репортажи от първите предавания, 89-90, там някъде в този период. Хора, които биваха интервюирани на улицата, включително в циганската махала. Хората говореха сложно. Това е индикация за сложно устроена социална реалност, да се изразя по този начин. В момента как говорят? Подлог и сказуемо в най-добрия случай. Примитивизация, която е на всички нива. Примитивизация на нива социално отношение, на социален разпад. Затова две трети от българските новини, с които всъщност се промият мозъци на българското население, кой кого убил, в коя детска градина, какво издевателство се случва, отношенията към старите хора и към децата е индикатор за социална аномия. Тази опростачване и тая липса на всъщност на реалности и на това, което това си говори, опростачване... че образованието едва ли не е най-важният елемент. Да, това опростачване, да, то само по себе си е много хубаво, звучи вярно, само има един малък проблем, няма нищо общо с истината. Това опростачване е напълно закономерен резултат. Аз това се опитах да изведа и като лейтмотив в книгата си, че всичко, което ни се случва, се случва абсолютно закономерно. Това не е продукт нито на заговор, нито на някакви зли сили, нито на злощастна случайност. Тук има закономерност, има една червена нишка, която ни е довела до състоянието, което се намираме в момента. И ако някой си мисли, че това просто ни се е случило просто от немайка, де като вулкана Везувий избухнал, нищо подобно. Ние всички участвахме в това. Ние всички като статисти или като сценаристи бяхме подготвени да участваме в тая драма и затова имаме закономерно тези резултати, които имаме. И затова се седим като дядото от приказката на Пушкин пред разбитото корито и се оплакваме защо така ни се случи. Така че, както казват нашите комшии и турците, на българина да имаме втория къл, дето му идва след това. Това се случи, защото ние нямахме информацията, нямахме сетивата, нямахме компетентността, пък нямахме и гръбнака да се противопоставим. Имаме и безгранично търпение. То така се оцелява. Иво Андрич го е казал, едно време безкрайно точно. Българите са овладели до невероятност изкуството да оцеляват. И прави една драматично многоточие. Само да се забравя защо оцеляват. Понякога моя духовен ментор и приятел професор Андрей Пантев казва,
Да, оцеляването е много важно. Mm-hmm. Нали знаете, че след последната ледникова епоха динозаврите са измрели? Знаете ли кой е оцелял? Торбестия плъх. Е, не искам да съм торбест плъх. Какво да правим? Първо, това, което трябва да правим, пак като ви казах, да се изправите с мъжество пред бездната на неприятната картина, в която ние сме изправени. Това означава, че трябва да се борите за... А това означава воля, това означава усилие, това означава борба, защото живота е борба. Интелектуална, всякаква друга. Той не е просто гастрономическо пребиваване между обеда и вечерят, имаше на време на такова предаване. Той е нещо съвършено различно. Тази борба означава, че първо борба за адекватна представа за света, в който се намираме. Много е важно да имате, както в бойните действия, да имате адекватна оценка на терена, за силите и дислокацията на противника, за вашите собствени сили и възможности. Тоест, да не се самооблащавате, че имате по-големи способности, колкото всъщност имате. И второто нещо е, на тази база, разбира се, другото вече, за което говорих, да нямате отчаяние в християнския, греховния смисъл на тая дума. Шанса да тази битка да е проведем правилно или да не стане изгори, за да светиш? Знаете ли, да речем, две трети от нашите на чисто битово ниво неща, които тровят живота ни, макар че те не са най-важните, но са от значение. Не опират до пари или до външни геополитически фактори. Това, че ти си свърляш буклука през прозореца в меден рудник, затова не ти е виновен Международния валутен фонд, а твоето собствено оскотяване. Огромна част, само погледнете, опитайте се да погледнете за секунда с очите на чужденец към средата, в която ние приемаме живот. България е мръсна, улющена, скапана, абсолютно амортизирана страна. Това не са неща, които са въпрос на финанси. Въпрос на елементарна социална организация, която липсва. Голяма част от нашите българи не са свикнали, те са обръгнали в този смисъл на думата с ускотяваща среда, в която те пребиват. Физическа, естетска, каквато щете. Да, но за тях това е удобното съществуване. Те са се наместили, това е проблема. Паснали върху и после се чудят защо имат, живота, който имат. Баща ми казва... И ниски страсти, ниски висоти, ниски хоризонти. Баща ми има една хубава мисъл. Мизерията, казва, той е първо състояние на ума. След това е материално състояние. Абсолютно верно. И второ, начинът по който ти мислиш в бъдещето си, предопределя и твоето настояще. Много важно нещо. Това е един американски виден социален деятел и политик и философ, Линдън Ларуш го казва. Тоест, ако вие си представяте бъдещето като продължение на настоящето оскотяло, оскотялото ви настояще, ми такова бъдеще ще имате. А ако вие си представяте бъдещето по друг начин, това предопределя и промяна на настоящето. В мечтите ни, в разликата в начина, по който ние мечтаем бъдещето, предопределя и разликата на нашия живот сега. Това, което в момента е много модерно, се говори за смяна на политически модел, за смяна на избирателна система. Това, извинявайте, че нови политици. Това са дъвки за наивници. Да ги изреча и другите такива революционни в момента, открители, псевдоспасителни пояси, референдуми. Примерно, ето да направим управление от професори, доценти, партия на професорите, твърда така силна президентска република. България се нуждае от това. Тоест, откъде да се ориентираме, откъде да ги намерим? Ако имахме грам историческа компетентност, щяхме да видим, че, както казват руснаците, ме и уже проходили. Това сме го минавали. 30-те години на 20-ти век, същите щения, многопартийното управление е корумпирано и то действително е било такова, въпреки сегашните приказки с задна дата за златна България преди 9-ти, което просто не е истина. България била една примитивна селска страна, раздирана от конфликти и от гражданска война от 18-та година до 89-та година. Нещо, което много, много удобно се забравя. Заговорили 70 годишен период. Да, естествено. Там има една дълга и ужасяваща диря на кръвта, която разкъсва нацията повече от половин век. Второто нещо, което е парламентаризма е просто празен звук. Нали знаете, широко разпространението мнение за парламента, абе тие само говорят там. За средното българско съществуване не му е ясно, че парламент произтича от парларе, говоря. По-добре да говорите и да обсъждате, да имате аргументи, отколкото да си разменяте куршуми по улиците. Нали така?
Т.е. това показва дълбоко неразбиране, а и излишност, чуждост на парламентаризма за българския социален контекст. Това също е било. И преврата на 19 май 1934 година, знаете ли как е бил прият? С огромно въодушевление от народните маси. И невероятно очаквания. Да, мръсните гадни политици ще бъдат махнати, но не знаете, че България още, дет се казва, не е станала държава на 1879 година. Втория или третия закон, който се приеме, е закон за съдене на министрите. Представете ли си за какво става дума? Още тогава. Ни много обичаме 70... да се саморазправяме, да, и да раздаваме, да, присъди. Защото имаме много, много елит в излишък, да си го разходваме буквално по процеси, по политически репресии и убийства. И така че ние тая работа с професорското управление, с корпоративното управление, с силната ръка, с авторитарния режим. Референдуми, смяна, да, това сте нови политици. Да, да, това са дъвки за наивници, защото всъщност те имат една основна, много важна, скрита, но реална цел. Как да променим всичко така, че всъщност да не променим нищо. Кой ще ни позволи? Хората отвънка. Преди малко казахте, малко ли много начертая на рисунка. Един пъзел на Балканите е скроен. Да. Този пъзел географски се нарича България. Обаче той е малък, но също време е зависим. Той е фактор като кръстовище, като всъщност ситуация, в която преминават много сили, преминават много пътища, случват се неща. България се намира на ръба на поне две мощни тектонични геополитически военни плочи. Това е ръба между доминирания военно, преди всичко военно и политически от Америка свят, от една страна, и руската геополитическа тектонична плоча. И техният сблъсък е точно е тук, отсреща. Той е Бургас, това е Украина, това е Черноморието. Тоест това е земетръсна зона? Това е тежко земетръсна зона. Тук, знаете, че те непрекъснато или се подпъхват, или минават отгоре, или получават челен сблъсък. Тоест, спокойните години отминават. И втората голяма плоча, която пак България е на ръба на тази плоча, това е сблъсъка между доминиране от Запада, от Америка, свят в Неда, и Турция, Близки изток. Където предстоят и вървят в момента стратегически огромни събития, които български провинциализъм даже не забелязва, който се заврял в миазмите на всекидневното оцеляване. И това е нормално, нали, за средния човек. Това, ако утре Турция бъде разгърната или раздирана от гражданска война, или продължава нейното отплаване от западния геополитически кораб, това променя рязко статута на територията България с всички протичащи от това последици. Така че, от трето място, България и Балканите се явяват една от входните точки, много важни, на големия китайски геополитически и икономически проект за купринен път, който има за задача всъщност да свържи новоизгряващия хегемон Китай с най-важния му пазар, Западна и Централна Европа, Германия. Голяма част от комуникациите преминават през Пирея, Солун, по посока на Вардарската долина, Сърбия и Унгария, по посока на Централна Европа. Това означава, че стария хегемон, действащия хегемон в момента Америка, ще се опита да стопира, и тя го прави непрекъснато, мераците и амбициите на напиращия хегемон Китай, именно в тази точка, на 10 000 км от Пекин. И пак се оказа, че нашата злощастна територия ще бъде бойното поле на тези сблъсъци, за които нашия човек даже и хабер си няма. Говорим за страдания, но можем ли да се възползваме? Можем ли чисто по-български да извлечем интерес? Много модерни в момента се казва. Да се възползвам, какъв интерес можем да имаме от тези процеси? Защото българските елити без изключение са с чупен гръбнак, с угодническа цялост на психофизиономия, ако щете. Те са зависими от миналото си, от настоящето си, и оттам предопределят и бъдещето си. Те за секунда не могат да се представят, че могат да играят сложната игра на сърфист между вълните, който да се опита да мине по вълните отгоре, черпейки, така да се каже, активи и възможности именно от това противопоставяне. Това иска съвършено друго качество на този или човешко, ако щете, експертно, ако щете, мъжество. Как се възпитава? Откъде да го намерим? Как да го образуваме? Как да се научим да бъдем такива? Това е екзистенциалният въпрос. Ако ви кажа, че влака е заминал отдавна, нали, пак ще ме обвинят в черногледство и песимизъм, но това е така. Няма ли спирки, няма ли гари, откъдето да се качим? Или той просто гледа го далечината, отминаващия влак? Да, той вече е заминал. Проблемът е, че пада качеството, и то чудовищно пада качеството, експертното качество в България. Аз го наблюдавам за последните 30 години. Във всяко едно отношение, експертното качество, аналитичното качество, качеството дори за поддръжка дори за това, което нашите бащи и дядовци ни завещаха, ако щете, като инфраструктура. Вие сега мислите, че България може да построи, да речем, виадукти, като тия на магистрала Хемус, да речем? Аз дълбоко се съмнявам. Или като, да речем, Аспарухов мост в
във Варна. Тоест, давам само частен пример. Отидоха си поколенията, които имаха ноу-хауто, които имаха технологични, управленски, човешки, организационни... Даже и самочувствие. Даже и самочувствието. Извинявайте, но ние изградихме инфраструктурата на Близки изток. Същите в момента битки, които се водят в Сирия с тази система, да речем, от язовира на река Ефрат, са построени от български специалисти. Летището голямото в Техеран е построено от български специалисти. Ние учихме третия свят на създаването на сложни системи. А в момента ние се сриваме до тяхното ниво. Та, разбира се, опаковано в приказки за най-хубави от всички възможни светове, в които живеем. Добре, окей, на тези срещи... Това е пропаганда, това е работа. Разказвате тези истини, разказвате вашата вътрешна потребност или убеденост за нещата, които ни предстоят. Да, разказвам го. Хората как реагират? Стряскат ли се? Стряскат се. Притесняват ли се? Съгласяват ли се? Питат ли? Да, всичко това накуп. Но има един общ рефрен, аз напълно го разбирам, но не го споделям от експертна гледна точка. Хората казват три неща. Кой е виновен? Нормално. Те редуцират всичко до системния проблем, до персонална вина. И чувството на справедливост, което не е възмездено, казва 30 години. Ако хванем 30 негодници, които ще ги посочим, че са виновни, ги обесим, това някакси ще реши въпроса. Няма да го реши. Свободете се на другия ден, ще видите, че това е така. Апропо, обсесията с Народния съд е била точно такава. С огромно въодушевление едни българи се избири по зверски дивашки начин. Наистина по зверски дивашки начин, други българи. И това е поредната наша кайнова вина, която ние имаме един към друг. Това е важно. А дали ще им сложите етикета комунисти, фашисти и други, това са привнесени етикети, които нямат никаква връзка. Еди кой си мразил, еди кой си на село и опакова неговата омраза в идеологическа саморазправа. Добре. И тук искам да кажа и второ, значи кой е виновен. Второ, дайте ни рецепта за проста рецепта за изход. Това показва инфантилизъм на мислене. Те си мислят, че сложният проблем може да бъде решен по прост начин. Какво един доктор да напише три вида хапчета? Да, точно така. То така се очаква. И трето, план в пет точки, нали, рецепта, която да бъде изпълнена със срок онзи ден и вчера. Тоест, хората са докарани не просто до отчаяние, те са докарани до точно това, което аз нарича инфантилизъм на мисленето. Тоест, те не могат да разбират, че проблема е сложен, той е система, който означава, че не е нерешим. Дори с нощ имаше една такава реакция. Абе, вика, сложно, ти го кажи просто. Ни казват, тия работи ги знаем. Не, ги знаете. Защото ако ги знаехте, няма ще допуснете ситуация да дойде до тук. А тя продължава да се задълбочава. Кой има интерес, примерно професор Вехрущов, да ни говори по този начин, да ни му се дава трибуна, а да не размахва в кавички, първо, страшни истини, страшни прогнози за България? Естествено, тези, които са бенефициенти на настоящето, това е по-чудясно. Това е близко до ума. Тези, които са облагодетелствани от тази ситуация, икономическа, политическа и всякаква друга, и които естествено, че поставете се на тяхно място. Няма да имат интерес някой да отиде да каже, ама ти си крадец. ти си част от проблема, ти просто трябва да освободиш терена и така нататък. Те нямат интерес, това е толкова близко до ума, това е човешко. Добре, как се чувствате в парламент? Освен, че говорите. Ами... Дай да се заразя. Чужда територия, непозната. Дай да се заразя. Не, тя не ми е непозната. Аз... Да, бил си дълги години експерт и съветник по правни въпроси. И наблюдавам деградацията на българския парламент. Дори от експертна гледна точка. Ниво дебати, ниво подготовка на законодателни програми. В момента сме, както казваше един мъдрец на време, се е имало, няма, нема, каква няма, не е имало. Лошото е, че, както казва оптимиста, и ще стане още по-добре, в кавички, дали. Това убого състояние, което е в момента, просто ще ни се стори цвете с следващото, което ще дойде след време. Ако ние продължаваме в този коловоз да се движим. Говорите ли по този начин с колегите си? Разбира се, че говоря. Не ви ли намират за малко странен, за малко човек, който говори неща? Какво ми говориш ти в момента? Дай да говорим по същество за нещата, които можем сега. Ето, тук има нещо да свършим, тук нещо да направим. Знаете ли, така нададък. Айнщайн е казал, няма нищо по-практично от добрата теория. Когато се опитваш да замажеш общия системен проблем и се опитваш да го подмениш с решаване, уж псевдорешаване на частни проблеми, ти винаги се натъкваш, както казва Ленин, на нерешения генерален проблем. Проблема, да речем, с корупцията, проблема с беззаконието, проблема с институционалните безобразия в страната и с икономическото неравенство, с всичките тия неща, са частни проявления на общия системен проблем, на системата, която ние сме вкарани преди 30 години, която се развива по логиката, която ви описах. И второ, аз дълбоко се съмнявам, че една огромна част от взимащите решения имат интерес това да се промени. Разбира се, те ще го пакват в приказки за как беше.
каква е борба за мир ще падне, че камъка върху камък няма да остане. Е така, и ние сме а така. А с студентите? Там друга ли е средата? Благотворна ли е? Благоприятна ли е? Здравословна ли е? Ами, зависи. Има ли смисъл там? Тези разговори там вървят ли? Работят ли? Не. Говорите тези ли? Разговори не върват сред една голяма част от аудиторията, mm-hmm. защото няма начин. Тия деца са продукт на ситуацията и на тези 30 години. Колко ли вече е страшно? Страшно е, да. И на момчета и момичета на 18, 19, 20 години? А какво друго очаквате? Те са се родили значи, на 18, 20 години. Представете си кога са раждани, какво са видели? Каква друга страна, каква друга реалност, какви други репери, какви други алтернативи, какви други морални или какви ценности човешки, да, и да. Какво, какво друго са видели те? Те са видели това, което ние виждаме, което ние дефинираме като национално пропадане, в буквалния смисъл на тази дума. Разбира се, има блестящи изключения. Има много блестящи изключения, които само потвърждават правилата. Какво ги съветват и тях? Ами това, което си говоря сега с вас в открит порядък, аз чак съм изненадан, че тия деца са останали в България все още. Макар, че ако те отидат навън, не знам каква ще бъде тяхната съдба. Но наскоро, не толкова наскоро, mm-hmm. четох за един дядо, възрастен българин, който е емигрирал в Канада преди 40 години, в условията на комунизма още. По някакъв начин се е измъкнал, минал е през филтрационни лагери и така нататък. Успял да избяга. Да. Реализирал се по някакъв начин, което да означава това. Връща се в България тук, сега, общо взето в условията вече на така наречената демокрация. И журналистка последна реколта, микрофонодържачка с пърхаш гласец го пита вие казва от какво избягахте, нали? Контекстът е, нали, че съм избягал от комунизма, да влезем в контекста. Тока от такива като вас избягах. Това му бяха думите. От такива като вас. Това е. И между другото, не знам да забелязвате, но вече върви едно напрежение. То за сега е само на територията на електронните медии, Фейсбук и всякакви други такива форми за промиване на мозъци, но върви едно напрежение между вътрешните и външните българи. Вие там избягахте, нас тук ни оставихте в кочината с извинение, което показва, че дори в това не сме един. Тоест, да използваме този ресурс, да използваме тия познания, ние тук се озлобяваме в скотското битие, в което пребиваваме. Наместо да бъде обратното. Защото външните българи едно време изнесоха българското възраждане. Така е. Така защото къде е живял Ботев, къде е живял Левски, къде е живял Раковски, къде са живели една плеяда генерал Данил Николаев, който направи Съединението на Източна Румелия, зачем с България. Къде са били всички тия хора? Би там са били. Те са видели, че има и друг свят, има и друг поглед, има и друг начин. Къде са били дейците на Георгиевския комитет 75-та година, които създават българското възстание после. Тъй, че... но това е класика. Раздели и владей. Щастливеца, който е отвън, макар че много от тези, които са останали тук, не си дават сметка, че дори самия факт да имаш коража да напуснеш всичко от тук и да тръгнеш на чисто в една друга среда със съвършено различни културни, икономически, политически и всякакви други изисквания параметри, тая работа иска кораж. Тая работа иска кораж. Сега не трябва обаче да бъдем и така да описваме нещата с златни краски, защото голяма част от нашите сънародници в чужбина не са прокопсали кой знае колко. Който поставя въпроси и за нашето особени качество. Нали? Но знаете ли, аз за това казвам, че македонците са българи, защото не са общо исторически това е така, но защото колкото по-мизерно настояще имаш, толкова по-блестяща история си измислиш. От гледна точка на психоанализата това е опит за изтласкване. Да. Тъй като настоящето очевидно е убого, ти си конструираш фантасмагоричен свят, в прибиваването в който свят ти се чувстваш някакси удобно, комфортно и така нататък. Имаме около три минути, професоре. Тъй. Да. Няма слагаме точка, но многоточие. Винаги, когато така, на ваше покрай Бургас, да. Знаете телевизията, идваме и продължаваме. Разговор днес не... Аз имам особен афинитет към морето, макар че нямам нищо морско в рода, но просто пъпа ми е фърна в морето, така че много обичам. Там ли намерите място покрай морето да пишете книгите? Да. Морето е особено място, то има особена енергия. Това наистина има енергия, това не е някаква само автосугестия. Обичате ли да разговаряте с морето? Да, обичам, да. Точно като героя на Недялко Йорданов. Открих колко е различно морето, колко може да бъде изменчиво и същевременно едно и също. В своята безкрайност и над дребните човешки безобразия. Получавате ли адекватните отговори от морето? Да, космическите и успокояващите. И в едното и в другото. Че да се примириш с нещата, които не можеш да промениш и да се опиташ да мислиш света на широко, на едро. Това е нещо, което морето дава. Към какво ще бъде насочено следващите ви усилия на перото върху книгата? Вероятно ще бъде един
по-голям геополитически текст, който да охваща по-скоро основните трендове на нашето настояще и бъдеще, вероятно. Как да завършим? Както започнахме? Или да сменим краските? Отчаянието е най-големия грях. Не бива да се отчаява. Добре, разбрах. Много благодаря. За мен беше живи и здрави. Уважаеми зрители, това беше професор Иво Кръстов.